Той е под теб. Там е. Ставро злато. Стари пари. Кървави пари. Ще го намериш. Там е. Златото. ¿Cómo me hizo el copito? ¿Cómo sigue el co? Cuidado. Ало! Колко часа, бе? Всички като дойдат, тогава ще се върши работа. Няма един наляво, другия надясно. Айде, чакам. Чули, какво ти казах? Чакам, бе. Айде, качвай се. Иди тръскай долу на пода. Терай, Мих. Съркай, бе. Къде е булката? Зоне къде е? Зонето оставих малко да се почува. Градска булка не е сега перата са ожени. 4,20 събрах тази страна. Теглих един хуй. Така. Ама виж какъв голям барабан направи мамито и нева. Бе. Как няма да направи като... Много са тъпче, бе. Все сладко и се иде. Майка ти да има. Бягай, майка. Илко! Стигнахме морето, Илко!
бе! Нека! Мамичката! Айде така! Роден съм в неделя. Не е работен ден. Как да стана работар? По-хубаво да станеш лидер, защото в този ден е роден и свети Йоан Кръстител. А той не е бил втора ръка човек. Така че и аз съм мъча да бъда ръководител. А да бъде човек ръководител, трябва да има дар Божий. А един хубав ръководител, умен, разумен, ако организира работата както трябва, за него не трябва да остане работа. И държа да е така, защото не ми се работа. Майка ми да има, сучка да има! Цигана, хайде! Тъй като идват много свободолюбиви хора и престъпници, и мислят, че като са престъпници, били са в затвора, са нещо, аз благодаря на Бога, че съм силен. И за нещастие минах също през тая школа и ми знам менталитета. Китници, пиянки, бездомници, от закона ли бягат, от себе си ли бягат, от жените си ли бягат. Но все са бягащи хора. Как може, когато има колектив, и аз съм ръководител на този колектив, и аз съм идеята, и аз съм сърцето, аз да отида да копая. Аз го организирам да копаят те, защото искат да получат нещо. Аз не бих копал до края на живота си. Аз искам да намеря златото. Но тия търти около мен какво ще правят? Ще чакат да им раздават монетки ли? Ще копаят. Моя идеята, обекта е мой, информацията е моя, а те, мотиката, кирката и лопата са техни. И после разпределението пак е моя. Търсим. И по единично го търсим, и по двама, и по трима, и по четирима. Който къде се съмняват, копай. Поне аз съм изкопал 20 дупки. Най-малко. И то големи, огромни. А в почти всяко една скала съм влизал вътре. Почти всяко един отвор съм бил. И с фенери съм влизал, и с въжета съм влизал, и с какво ли не. То, щом търсиш злато, трябва ем да копаш, ем да гърмиш. Защото сега има пръст, да бъде тук. Ако излезе камък, трябва да продължавам. Трябва шашки, трябва да се гърми, поне да се пукне камъка и там вече който го намери, става щастлив, богат. И ще го намерим. Сигурен съм. Казах ли ти, ма, Годоло? Годоло. Няма нищо там. Какво злато ще ми търсиш? Ще кара дъра злато.
На Карадере на Иван Зато тогава, сайди. Да, на Иван. На Иван на Томата Казах Зато. ти тук е зад бялата пръст. Айде, вари я намери там. Като ти цъпна една лопата от картоната, ще видиш. Ще пусна сам да копаеш, аз няма да ти помагам. Намери го. С Красо. Варе там, у гората. С Красо ще намерите. Знаеш колко ще шеда там отдолу? Варе у гората, ти казах. Е там. Да. Е в тази горичка е Ако възможно. беше там, всички щяха да ходят там да дълбаят. Ама знаеш ли кого е тук? На кого е? А Вълчан. И кой те е Вълчан? Цигарина. Вълчан войвода. Какъв циган има? Патко. Ще го дам златото и ще взема една булчинска рокля, тъй ли? Аз ще я купя булчинската рокля. Ама малко няма да стане, малко му съмнява. Малко му съмнява. Чакай верно да стана хора. Малко му съмнява. Ще направим една сватба циганска, дето село и целия окръг ще не разбереш. Ти сватбата беше обещала още миналата година на Светлио. Като нямам пари, кой ще направим? Ти дори да имаш пари, пак няма да сметиш какво да направиш. Да. Да, я пак някой ще ти ги претупа от ръцете парите. Аз като те разправях на тебе, още в начало, че... Ама и те си мислех, че е тук, ама... Ама то ще го каже, че е тук. Щом го няма тук, значи е тук долу на белата пръст. Там ще го търсим утре, пиленци. Утре не е, след 2 дена. Когато е. Със сигурност има, обаче никой не знае къде е. Вълчан войвода. Той е бил началник на керваните на Бея. Еничар. Идва от тук. България харесва си една мома и я води с Цариград, Стамбул. Обаче падишаха я харесва. Аз я взимам. Не можал да го преживее, идва, пращат го с кораб. Свършила е водата и слиза тук на Карадере. Казва, че има вода. Избила ги всичките. И крие златото тук. Всички кервани, които са минавали. Тук е бил пътя, царския път. Керванбаши. И ги е попилял. Има злато, но само той трябва да каже къде е. И сме длъжни да го търсим и да го проверим дали има, дали няма. Какво ще има тук? Къде има камените, зад мен нагоре ще има... Тук ще има 2 езера, големи езера, с фонтани. Тук, на голямо село. Тук. Там, къде има барака, казина. Това за 15 000 души. За богати хора, не за бедни хора, за богати хора. Ако ще... Казина, ярти, не салотки, ярти.
А такива могат да не празнуват нас, не? Какви сте с глупости, бе? Ще ги празнуват, майка не ще ги бъдат. Не, какви са, нахално. Богатите ли ще паднат като круши? Не могат да паднат. Ще паднат вътранко. Той... Абе има си грамотен човек вътре ни тападарин. Оня човек знае какво прави. Ти не знаеш. А ти... Айде помълчи малко. Ти става да влезеш в затвора да вземеш някой приятел. Да. Давай. Кацаш леко на погреба, качваш сега и Ще ги... кацаш на баба с шорти. Айде. Интересно. Падна. Буха там, където е златото. Буха се на едно и също дърво. Рядко сменя дърветото, много рядко. Пък може и на друго място да има. Но че има. Легендата е много кръвожадна. Вълчан е бил първият български пират. Бил е много мнителен. Много вярвал на умрелите, те не може ли да кажат нещо. Тогава им вярвал. Като са живи, не им вярвал. А да не зловещо е, че много кръв. Един път убива турците, втори път убива своите хора. Да няма предател. Той е прокалнато злато. Не може да се вземе без жертва. Там има много мъка, много кръв. Не може и така. Купай, вземай, продавай. Не. Трябва да се мисли. Гледал съм поне 10 карти на различни хора. На картите, освен това, има белези. Пък аз тези белези хора съм ги виждал и отивам, после ги заличавам. Защото откъде на къде ще додат от Турция или от Русия или от ония край на България, като е тук под носа ни. Трябва да се остане за нас. Има много белези за лечение, там кои къде са. Ще дам на някой да измъкна златото под носа ми. Не. Може и аз да не го намеря, но да не замина на друго. Но има. Сигурен съм. Като си лежа на плажа, гледам една панделка. Много момиче вътре. Викам, тая се дави. Падна от дюшека и аз отидох и я изкарах. Поканих Биса, жена ми, да ми стане невеста. На деня на сватбата тя ми каза, че е бременна. Беше 10 октомври 1982 година. И аз зарадвах се, изпратих я до туалетната и тя ми остави чантата с парите. И за голямо съжаление откраднах един гердан от 1000 лева. Обрах си, от себе си откраднах пари, собствената сватба обрах. Върнах си борчовете и там остатъка от парите ги изпих и събудих с една, сигурно е била циганка, беше сиротьорка. Като приключи всичко, извиних се на моята невеста, прости ми,
беше много добра, голяма домакина. Покани ме да работя в Перник, станах миньор. Майка му да е, работех, пари вадих, аз само за морето си мислех и един ден им казах, тръгваме за Шкорпов. Ако тръгваш с мен, тръгвай, ако не, оставай си тук. Тя ми каза така, или морето, или мен. Помислих 24 часа и казах, морето. До ден днешен съм тук. Вижте, лодка е моя. Раз. Втория раз е, че е непотопяема. 2. Третия път. Много мореходна е. Много е. Като им даде жига малко, като вълната като те дигни и скача. Скоко и прави. Помнеш, като значи вълната идва и ние сме качени на гребена на вълната. Така е. И по гребена вървим с лодката. Смятай с каква сила се движим и по гребена с гребена излизаме. Така е, бе. Ти иначе не може да я караш. Срещу вълната не може да я караш. Тя скача като мини вълната и ти като такова, тя цялата е въздуха. Да, ама даже някой път изпреваряме вълната, чуеме на другата. Не, така е. Като дигне вълната, срещу нея не вървиш. Като тръгнеш по нея, тя те дига събарята вече, диагонално караш. Не е срещу нея. Тап, тап, тап. Ама кефи са, аз не съм имал такъв кеф. Защото е много мореходна. Много мореходна е. Ако разделиме златото на всичките, който го е намерил, знаеш каква болка ще направи? Като принцеса ще я Помни си направи. думите, защото нито едно обещание до сега не е станало. Помни си жестоко думите. Аз не лъжа, бе. Казах, помни си думите. Ай. Айде, Айде, ще окъпим дял на морето. Така, олеко. Иди пери ушите. Тъй. Така, дядо. Така, дядо. Айде, топур. Така, дядо. Бензина ли ти свърши, бе? Айде. Де, мама. Абе, майка, назад. Гадино, 10 коли съм сменил. 3 присъди имам, ти ли си много правиш? Тръгвай, Гадино. Айде, ще замина за жигули. Спряха ма гадовите. Верно е. Предадаха, ама спряха ма. И питат, господине, може ли книжката? Викам, коя книжка? Защото аз имам една жълта и една червена. Каква да е? Ако обичате, по-сериозно се отнесете към въпроса. Пил ли си? Как съм пил? Викам, не виж и от морето се връщам. Работа съм работил. Я да видим дрегера. Те дрегера го забрави, вика. Стай тази песен. Дрегера не може да фане нашата работа. Вместо 3,4 промера да имам, те ми изкараха 4,5. Да си дигнах само кръвното. И колата взимаха. Госпожо съдия, викаме да ме осъдите, от мене файда няма. Нито пари имам да ви давам. Пък ме вкарате вътре от данъкоплатците, викам.
ще ме хранят, ще лежа поселък. И сега, къде се видим с полицая, здравей, Красо, караш ли? Викам, карам, той ще ме спреш ли? Викам. 4 по 4, бензин не му трябва, водата знае къде се намира, пусни го на пляната, само му изсвири, то само идва. И кротко до бичето, айде, дядо, като остареш, ще идем на служите и бил му. Добре, мамката си ще я чекате, дядо. Айде! Абе, майтап. Я не ме дразни. Ей, тъй си бъдеш. Айде, че отиваме при Иван Жака, Коджака в алията. Айде, карай на пътя. Айде. Голямото парче ми се пада, гледаме на телето, кое е така голямо, кое ми се пада. Ама ти баш като да бъде това го захвана. Да. Някъде, бе. Дай да си на погона, идват или не премайнат. Жакари даде погона, дай да го видим. Кой погон ме даде, бе? Да тай ба пак иземат този да го забие в тъпата ти глава. Хайде. Каква политика? Одея искаш да го коли, сега политика му преш. Капитане, Дали барборишите сте? Той ти пее, ще барбориш. Не, той ме кара да пее. Това много му пеше, аз мисля, че съм какво става тук, бе? Какви са тези гадове? Който е стъпал на Карадере, няма връщане назад. Единственото място, където ни полиция не могат да намери, това е Карадере. Къде? При Баджак, при майка Тереза. Човек, който никой няма да предаде. Може да удари, да те нагруби. Лайнената му уста. Може да те предаде, не. Няма да е Жак. Карадере без него не е Карадере. Всички знаят. Карадере е Иван Жак. Златото. Казаното ти. Златото. Ще го намериш. Картина
Градина на бъдещето, така определят архитектурните проекти на един от най-известните съвременни архитекти, лорд Норман Фостър. Неговата компания Фостър и партньори вече е готова и с проекта за курортно селище на българското Черноморие. Макет на бъдещия курорт, снимки и скици на Фостър може да се видят в галерията за чуждестранно изкуство. Неочаквана е тази двойна чест, с която ме удостоявате днес. Очаквах да открия изложба, но не очаквах да бъда и отличен с награда. Благодаря ви. На откриването на изложбата присъстваха министър-председателят Сергей Станишев и министъра на регионалното развитие и благоустройството Асен Гагаузов. Ване! Ване! Лоша вест ти носи. Боже, те гадове, мамми чуди да... Ето е майка България, морето. Нататък не. За да е всичко купуват, изкупили. Кой изкупува тук, бе? Зимите, били държавни. И как? И ние косми, ние сме държава, и ние сме държава. Народа. Абе, не съм води на никой, а иди, разпродават. Как ще го разпродаваш? Това е българска национална гордост, е свободно място. И ще няма и да ни питат. Идват, е там един портиер и край. Частна собственост ще го направят. Аз имам малко динамит. Светло, да така е на работа. Малко може да променим пейзажа. Ако взема да строят, може да му развалим рахатлъка. И то доста. Може да не го развалим на цяло, ама може да ги забавим доста. Тук виж, пътя се е жронил, тук виж, мината паднала. Има и друга вероятност. Файда е. Ама няма го снайпера. 9 мм. Един по един. Туп. Айде мекия. Ти ще ме изкарат луд, няма вкарат. Ти ще си много наред. Ще има кръв. Ние няма да дадем този залив. На никой, разбри ме. Ето тук. От тук. До там закон няма. И няма да има. На никой няма да го дадем. Това е.
Свето, ако додат 3 джипа с пихливани, аз какво мога да направя? Най-много да изкарам една скрита бомбичка, да гръмна един джип. После пак нищо не става. Да не се стига до крайности. Мен 2 пъти ме атакуват, ме съдят за взривни материали, но аз пак имам скрито. Защото никоя държава, особено нашата шибана държава, дето казват, че мутрите има държава, кой ще дойде да ме защити, като дойде да ме гърмат? Никой. Така че аз трябва да вземам някакви мерки, макар и противозаконни. Да имам нещо скрито. Защото закона не ме пази. Като ме убият, боли ма кора, който иска да правят. Да, аз съм виновен. Ма така поне ще взема някой за другарче на ония свят. Да не съм сам. Да не кажа, този като кокошка се предаде или като овца. Мразя насилието, но съществува като крайна мярка. Съществува. Почти. Пика. И мечката знам, и много знаци ги знам. Мечката глава не я знам, мечката я знам. Какво чакаш тогава? Чужда помощ не ни трябва. Минаваш край него, но трябва апарат. Не е дълбоко, 1,50 м, 1,60 м. Без апарат няма го намериш. Има още едно място, каза, имате и тъй, но на теб ти се пада и внимай с парите. Трябва да стоял постоят, ами Трифон. Пълни идиоти. Пълни. С куци, коня на състезание не са ходили. Ма как ще барят до съня да го измат? Ние ще го намерим. Дай, баджак. Как няма, бе? Малко ли сме купали? Пълни хаптари, дай да пие. Полека си отсечеш, а оттам... Ти чупиш гърнето, бе. Полека. Тук. Разделя, разбрали. Значи ние сме копали тук, а трябва да копаем и там. Ама го намерим, кой стане? Ще. Как ще го делим, бе? Кантар няма. Няма да дадем, бе, малко се вземе. И да го за Иван. Иван колкото има с нашото злато. Ай, завали. Там и само гайме от тук. Яхта. Ама къде спираме от Анталия ще купим яхта и пътуваме в живото море. Пътуваме. Заставаме, пречакай, пускаме музиката. Да. И 1000 летни проститутки.
Елитни проститутки, най-хубавите. И всеки ден в километър. Секс и любов. Не може да издържим толкова. Купай. Давай. Този проект, както ви го нарекохте, Черноморски градини, местността на град Бял, нали така? Ваканционно селище на площ 2000 декара, чета за да съм абсолютно точна. То всъщност близо до Бяла и е под защитата на Натура 2000. Имотът според Мирослав Найденов е придобит чрез Армении. Там има девствени гори и тази земя е прокарана изключително бързо от Стефан Юруков, който тогава е бивш шеф на агенцията, която всъщност най-много за мен ги направи. Вас мотиви ми, че ще работите в един проект, който ще стои сред девствени гори, които трябва да бъдат изсечени и чрез в Натура 2000. Че ние преминаваме към друга тема, без да съм отговорил на първата. Ама вижте, наистина като тъпец става. Какво се умру мушина? Да, къде звъни? Ама честно, ако намериме на дядо Вълчан войвода златото, кой ще прави? Ще те направят принцесава. Що се смееш, бе? Принцеса и ще направят. А пак аз може да умра от пиене. Това ако беше да направиш, да гори тук като пионерски лагер. Трифоне, иди докарай алхата, диде биди га, айди. Аз къв съм, бе. Иди докарай алхата. Докарай Валя, ще да кича, айде. Пазарлът ще ме правиш. Хайде бе. Валю! Къде отиваш там, бе? Няма да стагаш нищо. Валя, отивай, украсявай, айде. Наката къде отиде, бе? Айде, бе, дей събличо, те е да елхата, бе. Стояне. Иди давай тя къде да видя как ще украсите. Отивай там.
Веднага на хата, айде. Искам всеки да пи по една и да каже, де тая година не минаха мъките. Не беше добра. Какво иска да пожелай за до година? Айде, аз така. Аз искам най-хубавата невеста в България. Да има в морето риба колко пясъка. Хал от риба. Ще стане милионери. Да бъдем приятели и винаги да ни събират. Ще приятели. Елхата. Ами да отидем да изкопаем едно и жълто деца кри. Той е Той е там, ама хората ще го вземат под носа ни. Оня камък има трава. Гледаш 7-8 кг. Нишан. Толкова търсят Гледаш турците колко там и да не разрешат да се строи тук, да не изгонят милионерите. Не трябва да се бара тук. Това е екологично чисто. Те искат да връбчат трохата. Дали искате риба, искате злато да търсите. Трябва да се чуи. Като да го затворят, ще откаже. Дай Боже! Стари пари, кървави пари. Там е. Спиш на него. Ще го намериш, ще го намериш. Там копай гледачката. Оттатък копай гледачката. Кой ме? Само аз не ще копая. Всички бе, те с кой ще прави? Коя кой ще прави? Крас кой ще прави? Аз не мога. Само да пиете можете. Те са хитри. Няма и да пия. Колко главница изкопаха? Кажи ми. Копаве, кой те е казал? Някой не е копал. Правят се на умния, пък на те прост. Ама като го изкараме на тях, ще им дам един хуй. Ти що не дойде ли копа? Аз да ва храня, аз да ва поя, аз да купувам бомби, аз да набера къде е златно, вие ко само пай чакате. Ни по една жълтичка искам. Искате. Ти си вземи цял катър това, всичкото злато. Красимир, нема такова, вземайте се в ръце
Отивайте за 15-20 минути на работа. Да копахме къде? Абе ще ти ба майката ти на кого блъскаш, бе? Абе ти на кого блъскаш, бе? Бе, майката, бе! То спът става. Кого блъскаш, бе? Ба, идиота ти, бе! Не загледам там се. Ще едеш, ще пий, лайна ще идеш после. Майка не пуска да неба, няма да отида, тази от няма да отида. Да, ама ракията върви! Янито върви, не може да купел! Върви, ти казах, върви! Дай пари, дай пиене, дай цигари, аз се кир. Не са напиха. И вие стоите тук и гледате сир да ви има под катамайда. Той знаеш колко ръке, колко цигари струва. Той! Закони са, закон! Вземайте се в ръце да не вземам сопата и на вас. Се разделим много лошо. Бах в предателите, бе. Пирати били, моряци били, лайнари. Ще ставате ли, бе? Ще ставате ли, бе, да има? Айде, пътя! Всичко заминава на кино. Да се оправят по-нататък. Живее за себе си. Жака ги будалка. Дай тук изкопаем и дай оттатък. Сънува златото. Врачката му казала къде е. Параклис трябва да направи. Истина е най-съща седиме. Много се промени. Всичките ми, той не се скара с всичките си приятели, не идват вече. Идват от дъжд на вятър. Преди идваха. Весело. Трябва някой да го пее. Ти виждаш ли Иван да вземе да копае? Трябва някой да му копае. Само на масата не става. От такъв капитан, такъв хайер. Той попа не вярва в Господа, те аз ще вярвам на Иван. Никой не вярва на нищо, ама той така се мисли. Викам, хубаво де, знаеш къде е злато, аз ще го купаем. Я ме дай намери 10 000. Е така, ласово. Аз като изкупая злато от моя парите там. То не си биш мамата каза. Къде е златото? Ами защо той не го изкупа толкова с години? И ние чакахме като султани да бъдем сега. Да. Чакахме да се перем чужака и храна ми чакахме да имаме. Беше Иван. Иван беше. Хубаво беше. Имаше тайфа. Айде, оп.
Защо си дошъл? Казаното ти е вече. Той е под теб. Спиш на него. Казаното ти. Като сляп си. Ти знаеш какво да направиш. Добре дошъл. Успях да дойда. Зоне, море. Добре дошъл, скъпи. Тази сега с него ли? Запалена си. Да. И епиленце. Най-после са заедно. Можеш ли да се пресегнеш и там запалка има? С най-добри пожелания. Благодаря много. Честито. Мъжидея, благодаря ти. Бог да ги благослови. Благодаря. Желаем дълъг живот. Можеш ли? Ето. Дойде на време. И искам да не стараш нещо от филма. Зоне, кога ще направим една следова? Виж, капилянце, аз съм ти обещал... Ела. Така малко, аз съм ти обещал една сватба. Без брак. Ще я извикаем попа. Един пиян поп ще я извикаме. Ще го напием и попа и ще му ожени. Загубих. Победен съм. Предадох се. Неспособен да обичам. Претърпях поражение. Не можах да обикна истински. Загубих. Ето той се опра, застреля се. Зоне, я ще тегли един куршум. Няма нищо да теглиш ти. Ако ми намериш пистолета. Аз не обичам друг, аз обичам тебе. Ако ми намериш пистолета, я ще тегли един куршум. Тебе никой не ти бута петели. Така ли? Да. Никой. Севером сине. Знаеш какво значи на турски? Какво? Севером сине. Обичам те.
то ви пияни маймуни нямате работа. Ще му дам 2-3 масажистки. Аз моя пай, аз яхта, не е яхта. Кораб си ти с твоя пай отивай на майка си газел. 9 катера злато 6, за 9 човека по един деца ги стига. Мама, айде! Бачо, кажи, навсякъдето по целата на Вересни в подзор, на такова. Излези мама му да еба с учела да еба майка си. Айде, Марипа. Бъгър. Един фанах една голяма риба, направих на баш на капитана Микла. Айде си мама, бе. От тук нататък ние се заехме да изследваме контекста на този проект и какви са условията за работа на архитектите в изграждането на 5 уникални селища с изключително силна екологическа защита и в баланс с природната среда. Доста уникален проект за България. А докъде е стигнал проекта? Сега? В момента този проект е в изчаквателна позиция.